Новина от днес. Както знаете, очакваше се след няколко дни водата в столичния квартал Филиповци да бъде спряна. Обаче в общината беше проведена среща. Общински съветници от БСП инициираха тази среща. Резултатът е, че водата няма да бъде спирана. Преди да научите подробности защо точно се случи така, каква е ситуацията в квартала пред наш екип? Вижте как. Зареждаме шишета и сипваме в пералната и така перем. Ето ги шишетата, ето и в тубите и така сипвам в пералната и пера. Много сме зле с водата. Некак си да ни се помогне. Как да ви кажа, просто нямаме вода в квартала. Спреха налегането, разбираш ли? Ние сме съгласни да си плащаме водата, но да имаме както трябва вода, разбираш ли? Сметки за вода не са ви идвали, така ли, или ви идват? Сметки като нямаме водомери. А как приемате тази идея? Общ водомер за целия квартал и контролни водомери на всяка къща. Т.е. целият квартал да плаща една сметка за вода. Коя къща не плаща, там да се спира. Аз съм така съгласна. А не то да се слага само един и това, където не плаща, и аз да страдам. Не става така. Аз като си плащам, каква вина имам заради нея, че тя не си плаща? Нямам никаква вина. Аз имам 3 деца, искам да си ги къпем, да си ги гледам като хората. Като е на гласуване, госпожа, идва тук, иска да се гласува. Гласувайте за БСП, гласувайте за ДСС ли е? Не мога да го кажа. А не ни обръщат никакво внимание. Ние никаква права нямаме. Абсолютно. Нито работа. Тук имаме, знаеш ли колко безработни имаме без работа? И малки деца има, и като не виждат, че сме ние от мълцинството, няма работа за вас. Така видя ситуацията нашият колега Миглена Георгиева. Сега имаме връзка с господин Петър Корумбашев, общински съветник от БСП в София. Добър вечер, господин Корумбашев. Добър вечер. Защо се наложи така политическа намеса да има в този случай, който изглежда пазарен? Плащаш или не плащаш вода? Аз не бих нарекал политическа намеса, тъй като този проблем седи от много години. Аз лично много пъти съм задавал въпроса на Софийска вода, защо не се плащат определени сметки в определени квартали. И очевидно, че това е ситуация, която не може да бъде търпяна дълго време. Според мен беше нормално да се направи такава среща между представителите на хората, които живеят там, между хора от общината, между хора, които представляват държавата и, разбира се, Софийска вода, за да се потърси решение, което устройва всички участници в този диалог. Но сега, нали разбирате хората, които редовно си плащат вода в случая и ви слушат, какво ще кажат? Там сметките отново не са платени и отново ще има вода. Напротив, ние сме в една ситуация, която имахме и с топлофикация и която също всички абонати на топлофикация, които си плащаха сметките, си задаваха въпроса, защо те плащат сметката и на тези, които по един или друг начин са решили, че могат да не правят този разход. На тази среща беше направена една доста добра стъпка напред, според мен, тъй като представителите на жителите на квартала обещаха да се организират и да почнат те да плащат сметката първо на един водомер, а след това и коментирахме въпроса дали могат да бъдат инсталирани и за чия сметка водомери в квартала някъде около 400, за да почнат постепенно всички, които са в този квартал, да плащат. Така че идеята е как постепенно този процес, който десетилетия наред не е бил решаван, да почне да бъде решаван и Софийска вода да получава приходи. Всъщност не е ли според вас проблемът там, че тези хора са закрепостени с един водомер, а не са като всички нормални граждани, всеки по-отделно да има отношение с доставчика? Очевидно е по-добре да има всеки по-отделно и ние коментирахме всъщност точно този проблем. Да се купат някъде, разговора беше между 400 и 500 водомера, инвестицията е абсолютно никаква. В смисъл става дума 25 лева на водомер, т.е. инвестицията е някъде около 10 000 или 12 000 лева. И да има едно плащане по къщи или поне по някакви отклонения, които има сега към водомера, а не само тази първоначална идея, която беше да има само един общ водомер. И последно, сигурен съм, че ако бяхте на моето място, вие също щяхте да се усъмните и да си зададете въпроса, защо точно преди изборите се сетихте за това? Ами вижте, аз ви предлагам по-добре никой с никого да не се среща преди изборите, защото с каквото и да се срещне и каквото и да предложи, всеки казва... Очевидно проблемът е много стар.
Да, така че очевидно по-добре никой нищо да не прави преди изборите, дори и с най-добро намерение, защото каквото и да направи, всеки казва, че това е предизборно. Даже трябва да ви кажа, че накрая, понеже ние се разбрахме да има една работна група, защото ние казахме така, трябва да се седне на един лист и да се запише. Значи ромските организации имат следния ангажимент, общината има следния ангажимент, държавата поема следния ангажимент, Софийска вода поема следния ангажимент. И казахме, дайте да направим една работна група и колегите казаха, моля ви се, дайте да я направим наистина, но следващото събиране да бъде на 10 юли, за да не ни коментират, че го правиме преди изборите. Аз лично си мисля, че по тая тема може да се събере тая работна група и преди изборите и да продължи да работи, но понеже непрекъснато каквото и да се направи се казва, че е предизборно, добре, ето тази работна група ще се събере на 10 юли, за да не каже някой, че после се опитал да събере и да трупа дивиденти преди изборите. Добре, значи фактът сега е, че вода ще имат, нали? Това е. Поне този ангажимент пред нас поеха представителите на Софийска вода. Добре, благодаря ви много. Господин Петър Корумбашев, който е общински съветник от БСП в София, един от инициаторите на тази среща днес в общината. Както разбрахте, проблемът не е само заплащане на сметки, много по-сериозен и дългогодишен. Случайно или не, сега започва неговото обсъждане или начало на решаването.